И здравейте на всички, аз съм The Gaming TV. Днес съм решил да ви кажа една много яка игричка, казва се agar.co. Подобна е на agar.io от предишното ни видео на agar.io. И да, както виждате, тук името, тук има 3 сървъра, в които да играете. Аз играя тук. И тук вътре ще имате и от останалите сървъри други. Например, тези сървъри, има сървъри, които растеш много бавно и има малко топчета за ядене. Има такива сървъри, които растеш бързо и има много топчета. Добре, сега ще тестваме и от двата сървъра по два пъти. Първо ще тестваме от този сървър, в който растеш бързо, има и много топчета. Добре, да започваме. Ето, както виждате, виждате едно кръгче от спейсът. Също може да... не искам да умирам. Тама сега започнах. От спейса също може да се стрелвате и да зададете друг. Обаче специално в тези сървъри, които растете бързо, когато натиснете W, пускате едно зелено топче, което пръска съпротивника, нали? И го прави на малки топчета, така той се пръсна. И да, и го изяждате. Ще има линк в описанието за agar.co. Всъщност, ако искате, даже пишете agar.co в Google и цъкнете първото. Играта се тегли и трябва да имате Java 8, за да ви тръгне, нали, играта. И да, като гледате колко голям станах и не искам да се пръскам не точно сега. Ама не бе. Добре. Аз съм на 6-то място в класацията и да. О, не. Този ме зади. И как? Скоро е добър. Не натиснах W. Прекалено бързо. Но както и да е. Добре. Пробваме още една игра. Не, това не се счита. Не знам какво стана, но не мога. Не. Това не е честно. Те поемат целия мап просто. Какво е това? Те поемат целия мап. Ето. Аз съм махам от тях. Те поемат целия мап и не мога да ям нищо. Така че, предам саде. Сега тук. Както казах, че има линк в описанието за играта. Тегли се и ви трябва Java 8, за да ви тръгне играта. И да, якичка е. Ако искате да пробвате, казах ви къде ще я има. И така. Добре, сега то ще ме издия. Стана ми интересно заради това, че направя още една игра тук. Нещо се бъгна. Така. Стана ми интересно заради това, ще направя още една игричка. И да вече да влезем в другия сервер. Както виждате, пак този тапак поема целият мап на agar.co. Не е честно. Като ми пуснат W, ще го взема сега. Само че съм твърде малка. И да, забравя да кажа, ако сте малко още от началото, няма как да го пуснете. Това е зелен топче. И двамата се пръснахме. И тя взе. Добре. Време да влезем в другия сервер. Ще влезем в този Zeus. Или? Не е в този. Добре. Виждате колко са малък. И че няма много топчета навсякъде и расте бавно. Да. Защо няма никой? Или пък има? Има. Добре. Пак раста по-бързо, отколкото в agar.io. Така мисля де. Но не знам, agar.co според мен е по-интересна, по-забавна. Не, те са почти не същи, обаче якото тук е, че има определени сървъри, в които растеш бързо, растеш бавно и така, това е по-якото. Това е якото де. И така agar.co е по-яко от agar.io.
И сега... Не, трябваше да го правя. Трябваше да отивам там, не трябваше, но както и да е. Тъпото е според мен, че ме пуска прекалено малък. Доста малък. Пич. Добре, но... О, не, трябва да се съедини. Трябва да ги изям. Например, мога да ги изям тия. Всичките. Но много са пръси. Това е все едно agar.io, само че изтеглена версия. Колкото си по-голям, толкова по-бавно се движите. И да, двете игри приключиха. Време е пак да влезем тук. Тук е, погледате, както виждате, колко по-бързо раста. Много по-различно е. И това е добавката в agar.co. В agar.io няма такива неща. Има си 3 сървъра само. Европа, Русия и забравях кой друг беше. Нали? И помня само тези двата. О, не. О, не. Добре, сега този път ще гледам да издържа малко, поне малко по-дълго. Но ако умра веднага, няма. Не е честно, скачат ми по много. Аз не искам да ми скачат по много. Добре, иска да му пусна W. Заради това се спрях и се обърнах, защото иначе ако ми спра и не се обърна, ще пусна това зеленото нещо напред и няма да има смисъл. Просто той ще го види и няма да мине през него. Заради това трябва да се обърне да го пусна в него вътре. И не. Тук има други, които могат да ме излизат. Както виждате съм на 7 място. 6 вече. Тук доста бързо влизате в класацията, но в другия сървър влизате прекалено бавно според мен. Трябва да е малко по-бързичко. И да, яка е играта. То сега тук ще ме издам. Или пък... Добре. Ще направим тъй. Не. Добре, двете ни игри приключиха. Да влезем ли пак тук? О, чакайте малко. Викам, че за едно време си помислих, че не растем изобщо. Добре, че растем. Както виждате, тук има разлика като растете, пък в agar.io изобщо не се вижда като растете. Или пък на мен така ми се струва. Добре, само някой да не дойде да ме изяде. Ще стане гадно. Така. Така. На първо място някакъв, де да го знам там. Къв си, обаче ще се пробвам да вляза този път в класацията, защото миналия път в agar.io не успяхме. И да! Влязах в класацията най-сетне. О, да. И пак ме изместиха. Поне влязах в класацията. Добре. Поне се изкефихме за 2 секунди. Даже за една. Не, за 2. Добре, тук виждам някакъв К. И вече съм топ 8. Уау, добре. 9 спадам. Не искам 10. 9, така е добре. И топ 8. Топ 7. Уау. Добре, влизам в топ 6. Добре, топ 5. Не. Топ 5 съм още прекалено малък са. Добре, той е. Трябва да го взема. Мога да настигна. Много съм бавен.
Май сега ще сме топ 6. Сме на 7 място. Така се снима 6-7, да. Добре. Изядахме го. Така, съединихме се. Сега просто събираме топчета. Паднах на 8. Не. Добре, дали ще може да го издем пак? Явно не. Защото ако се изстрелям още един път, ще стана прекалено малък и някой по-голям от мен, ако дойде и ще ме изде. Така че поемем риска. Не искам да умирам. Топ 6 съм. И да, добре хора, това смятам да е от мен за клипа. Ако ви харесва, дайте лайк. Ако искате още много клипчета, дайте subscribe. И да, това беше от мен хора.